може ли свидетел да стане обвиняем? Да, напълно възможно е. Например, досъдебното производство е образувано срещу неизвестен извършител. В хода на разследването по същото ви викат в качеството ви като свидетел. Впоследствие се събира достатъчно доказателство за авторството на извършеното деяние и от свидетел вие ставате обвиняем. Реален случай на кантората искам да ви разкажа. Наш клиент беше взел активно участие в образувано срещу неизвестен извършител досъдебно производство, като при викането си в полицията беше ходил без адвокат. Като в качеството си на свидетел беше обяснил на органите на МВР абсолютно всички факти и обстоятелства от извършеното от него деяние. Как го е извършил, какво е направил и колко е бил прав, като не на последно място с протокол за доброволно предаване беше дал и самото оръдие, с което е извършил и съответното деяние. В този случай кантората извърши най-доброто, което можеше, с оглед защита на неговите интереси и права в дадената ситуация. Затова съветът ми е винаги да потърсите адвокат, който най-малкото което е да ви посъветва за вашите права и интереси.